Здравейте, хора! Аз съм Алекс и сега ще ви пусна едно видео на CS. Може да ми малко стъпа, но CS-ът ми работи. Яко е. И така. Сега... Чакаме и докато чакаме, искам да кажа, много се радвам, че снимам за вас и да харесате клиповете ми. Това ми е. Аз сега не съм гледал на телефон. Но пък знам как Аривол. Просто върхова. И не е много хубаво, мата. Популярно е и затова аз го избрах. Но на мен повече ми харесва едно друго, но все едно. Него не мога да го играя. Нещо ще да зарежда. Боле стана. Ето тръгна. Така ще играем на терористите. Пенкефият. Всяко разума на тъпи. Да, наскоро вече като свърши на една на тъпи. Не започна 6 на 5. Тук не знам, тук не съм играл. Да. Не съм играл за това сега. Там решено. Ще не забравя, че е така ужасно. Надеюсь, что не снято. Это как тягит порнояк. Не самое летишь. На так вот как-то. Да, тут тоже. Да. И така. А тук ще скоча. Ще падна надолу. Хора, малко ме закрава. И пък не е просто... Не, къде са, бе? Аз съм трепал само един, искам да трепам още. Един вим. Опа! Ну, я попробую так. Абе, кой не стреляше? И тук що? Не, той стрелял просто постоянно. Съм забелязал, че той... така, яко си е. Да. Жалко хора, чисто да пускам на компютъра. А пък ОБС-то нещо не... Ако знаете как да се гледа, като да ми работи, ще е перфектно това. Но така не съм много представя, ще да паднете на такива снимане, но мога да не да вече ми даха сам тук. Разпробвах и на телефона, така буквално да снимам, но кой ми държава? Не знам, цар ми скачва всъщност горе. Всякъде не загласа, за да не я видят. Къде не може да всъщност? Някъде тук. Те не видят повече. Абе, къде не стрелят? Горе ли?
Ако аз съм да ме убият. Не позволявам. Ставаш. Он книга, къде си? Чакай. Премахвам един от пътя. Те равностойно вече. Аз не разбирам тук съм. Благодаря да пасти. Значи да заболявам. Давайте има други пушки. Не си има скъпински да. Не съвсем има, нали все пак. Трябва. Що пушка не ме това. Сам да ме подключи. Какво е? Не обичам. Виждам, съм някак. Виждам какво ще е. Не съм какво каза. Така. Някой. На кеф е много същност. Мисля и да пусна още много епизоди. Опа! Ау! Чакай, аз не съм курай. Изчушат ме. Шо го нямам тъпък. Не съм имал. Не, че не съм имал, не съм купил. Аз не знам друга път да ми купувам. Всъщност, като маразма, като убия някой, да ми даде по-яко оръжие. Това ми цели 2 вечера. Днес го пребих направо чукалбицен. То от нашата ли бе? Не го убих. Къде е? Ужасно. Тук моля се слиза. Да можем. После още по-надолу. Къде ще умра. Защото все пак аз колко дълго няма 30. Колко кила значи съм направил, не знам. Но преди като станат. И той си мисли, че съм умрел и аз за това го шътвам един път. Не видя. Сега ще ме причака. Не. Може би ще дойде тука. Той. Сега аз ще дойда. Дойда. Но тук е много хубава позиция за снайпер, всъщност. Хора, що не има снайпер? Що не дадат снайпер? Много супер. Още един Android. Не толкова. Не все, но... Бяха бите хора. What the fuck? Сега намрахме. Мисля, че това стигане за този път и
до другия път. Чао!